Кокозела, каказела. Катята казва мяу, мяу. Здравейте на всички, добре дошли в днешния влог. Включвам се да ви кажа какво правим. Всъщност в момента вече е 3:30. Полето всеки момент ще се събуди. Саши преди малко заспа. И сутринта ходихме до болница Щерев, защото трябваше да си направя преглед, който се прави профилактичен след тази процедура, която ми правиха на шийката. Реално този преглед трябваше да се направи 2 месеца след извършената манипулация, но поради най-различни обстоятелства не можах да отида след 2 месеца и сега са 3 месеца след процедурата. Пак с тези разтворите, първия оцетния разтвор, който се слага, след това с на йодна основа разтвора. По същия начин се процедира. При мен всичко е наред. Докторката каза, че добре се възстановявам. Следващото нещо, което трябва да направим е след 4 месеца да отида да ми направи цитона маска и изследване за HPV вирус, като тя ми обясни, че по принцип тези тежки дисплазии, както е при мен 3-то ниво, предраковото ниво, голяма е вероятността да се е образувал от този HPV вирус и главно от 16 и от 18 щам. Тях ще изследваме, защото те са тези по-сериозните щамове. И така, след 4 месеца пак ще отида да пуснем цитона маската, да пуснем това изследване за HPV вирус и да се установи какво се случва в момента. Иначе това, което зависи от нея, което е трябвало да свърши през самата операция, тя го е направила и всичко е изчистено и тя каза, че е доволна, което мене много ме зарадва. Щом тя е доволна, значи и аз съм доволна. Така. Това е за сега. След малко ще ходим да пазаруваме. Децата бяха болни отново. Полето изкара 4 дни в новата детска градина. И сега си е вкъщи. Вече почти са добре. Пак бяха с хрема и с кашлица. И от понеделник най-вероятно ще тръгва пак. Да видим колко 4 дни пак ще изкара. И това е. Ще ходим да напазаруваме, ще сготвя едно пиленце с картофи и продължава деня напред. Ще видим дали ще се случи нещо интересно, но то като сме болни много и не ходим никъде. Изобщо по площадки и по такива мероприятия не ги водя децата, слизаме само пред блока. И това е общо взето. Днес времето, между другото, е много неприятно. Даже гледам, че вали. Много кофти, но това е положението. Идва есента. Направих се разместване в къщи. Сега ще ви обърна да видите как съм си направила къта за кафе. Ето това е. Имам една есена декорация. Там ни е микроволновата и каната. По принцип те бяха ето тук. Кафемашината беше тук, но всичко е разменено, защото си извадих мултикукъра, понеже аз си го бях купила, когато бях бременна и понеже с моята тежка бременност с това, че не можех да се движа много, смятах, че ще ми е по-удобно да готвя с мултикукъра, защото слагаш там всичко, затваряш, пускаш програмата и не се занимаваш повече. Но така и не можах да му свикна, не можах да разуча реално програмите много. И го прибрах. Но сега, след като правя на Саши пюретата, го извадих пак, защото той има, чакай да ви покажа, има такава програма за пюрета, за бебешка храна. Ето такава програма има, Baby Food. И пускам я нея, значи реално само
режа в купички зеленчуците и плодовете, слагам вода, пускам baby food и за 30 минути всичко е готово. Ето това са програмите, които има. Ето ги тук на български. И съм доволна. Само че вижте какво стана още на първия ден, в който го купих. Го бях сложила да готва. И беше близо до котлоните и се разтопи. И тук съм го маскирала малко. Защото гаранцията не покрива подобен вид щета. То кой ще си разтопи мултикукъра на първото готвене, освен аз. Така. В процес на работа го уча сега. Уча му програмите. Правих едни пилешки пържолки на него. Станаха, да ви кажа, станаха хубави. Пилешкото месо си е малко по-сухо по принцип, но станаха. Успяха да се изпекат, защото аз тази година, тъй като не пътувахме никъде за коледните и новогодишните празници. Чакайте да сложите на така че само не ви карам. Тъй като не пътувахме никъде и си правихме вкъщи бъдни вечери Коледа, и аз бях решила да изпека, да си купя тесто готово, понеже аз не мога да меса. Преди много ми се занимаваше да меса, но никога не ми се получаваха нещата. А сега вече е абсурд. Нямам време за такива опити. Си взех тесто и реших да си направя питка за празниците, само че нищо не стана от тази питка. Беше тотално сурова и не можа да се изпече. Затова ми загуби надеждите този мултикукър и го прибрах, обаче сега ми трябва, понеже с пюретата е много удобно. Аз ще ви покажа утре, като започна да правя на Саши пюретата, ще ви покажа как точно работя с него, но то е много лесно. И е добре, всичко си става добре. Така че ще видя, ще събера още мнение от него. Ориз съм правила много на него преди и става за 6 минути, което е перфектно. Ориз за 6 минути. Само пускаш копчето, излизаш, свършва си програмата, няма нужда да изключваш, няма нищо да се случи, няма да подпалиш къщата. И като се прибереш, храната ти е вътре в мултикукъра и си стои топла. Това е перфектно. Ще видим, ще събирам мнение и ще ви споделям рецепти. Това е за сега. Ето по този начин изглеждат нещата за пюретата. Това е сладък картоф. Това е тиква, ябълка и манго. Тук в мултикукъра съм сложила тази поставка. Отдолу е с вода. Нареждам купичките. Ще трябва да ги направя на 2 пъти. Както и да нареждам купичките хубаво, затварям капака. Пускам baby food на 30 минути, натискам старт и след 30 минути пюретите са готови. Здравейте на всички, днес е нов ден и успяхме да излезем малко на площадката. Ние живеем на много комуникативно място и хубавото тук е, че има и площадки близо до нас, има 3 аптеки, има Kaufland. Въобще много неща. И е рано, в смисъл не е толкова рано, да няма около 11 без 15 деца. И ние излязохме малко да подишаме въздух. Така успях да направя на Саши пюретата. Тук количката. Успях да направя една спаначена супа за обяд. И така, малко на въздух. И после се прибираме за обяд. Полинче, дръж се здраво. Искам после. Виж колко силно. Много силно. Както пустите. Те вече са здрави. В смисъл, Полето покашля малко, но тя от доста време вече кашля така. Много силно. Мина им хремата, така че днес е петък, в понеделник заминава на градина.
Само не знам тази кашлица какво да я правя. Така с двете деца на площадката, едното буташ, другото люлееш. Пак няма почивка. Нищо. Важно е да има екшен. Край на петъчния ден. Идва уикенда. И ние сме доста развълнувани за него. Беше дълъг ден. Ето това е конструктора, за който говорихме. Магнитния. Я пусни едно топче. Здравейте на всички, включвам се отново, тъй като вече сме новата седмица, понеделник е. Мислех си, че ще се включа с добри новини, но уви. Сутринта заведох Поли на градина и в момента, в който звънах на вратата и госпожата ми отвори, ми съобщи, че групата им е под карантина, защото са установили в петък детенце, което е било с скарлатина. Реално родителя, ако иска, може да остави детето си в групата, но просто аз прецених, че за момента няма смисъл, тъй като доскоро бяхме болни, а и не ме притискат обстоятелствата да съм на работа сега заради Саши, съм си вкъщи така или иначе, така че прецених да си остава вкъщи тази седмица, докато свърши карантината. Така екстремно ни започна отново седмицата. Аз съм ви споделяла, че понеделниците не са ми любимите дни. Винаги нещо се случва се в понеделник. Както и да е ден. Утре е Хелуин. Чудя се дали да не направя някакви костюми на децата или нещо, някаква домашна украса. Но не знам. Малко нямам сили сякаш да се занимавам. Ще видим до утре какво ще измислим. Тъй като трябва да идем до градината, понеже миналата седмица, не миналата, по-миналата, тя реално Полето по-миналата седмица само е ходила, са ги снимали за календари и аз съм поръчала да ми извадят една снимка обща с групата им. И ще си поръчаме един календар, да си имаме просто за спомен, тъй като обикновено за коледните празници това подаряваме на всичките баби, подаряваме календари за снимки, но аз имам 2 деца и не са ми необходими повече календари само с снимка на Полето, така че ще си поръчаме един календар с нейна снимка да го запазим просто за спомен. Аз много обичам такива неща, снимки. Албуми и разни такива. Ще си поръчаме един календар и една снимка с групата и трябва да отидем да ги вземем и да ги платим. Бяхме сутринта навън и това е общо взето едно и също се случва. Малко се бях настроила, че ще продължи адаптацията и вече в градината, тъй като мина доста време, но тя не може не може да стигне до градината. Както и да е. Ще направим по-нататък влог, когато се адаптира вече реално с ситуацията, защото тя няма време кога да се адаптира, тя просто не ходи толкова. Но нищо де. Вижте, събрахме си в неделя. Събрахме тези листа и смятам да направим някаква картина. То картина силно казано, Полето да лепи с лепило листа на лист. И с това да се занимава, тъй като вече смениха часовника и започна да се стъмва по-рано навън.
И не знам дали след обедите ще излизаме реално. Та така, другото ново нещо при нас е, че ни гръмна печката. Имаше миналата сутрин авария, някаква спираха тока. И като го пуснаха, печката ни даде на късо. Така че утре чакам майстор да дойде да каже дали може да се поправи печката или ще трябва да сменяме изцяло печката. И това е. Днес поне децата спят. Саша спи вече час и половина, което е, не знам как се случва. Полето спи от 1 час. И си успях да си направя едно кафе, малко да се съживя. Не че ми лечи, ама какво да правиш. И така, ще видим снимките от градината. Ако идем да ги вземем днес, можем да ги вземем и утре. Но ще видим какво ще направим. Така. Другото нещо, което исках да ви питам е, искате ли да направя влог с режима на Саши, сега като стане на 6 месеца, понеже си го мисля като идея. Това зелено мога да го лепна, а това зелено не. Тече творческа дейност. Нали? Айде, слагай сега лепилото. За майките и за децата. Значи идея, събираш си листенца, едно лепило, един лист и има занимавка за всички. Ето това са снимките за календарите от детската градина, между тях трябва да изберем. Мисля да е тази. Много се стана. Мисля да приключа тук този влог. Ако ви харесват видеята, може да се абонирате за канала и до нови срещи!